Страхо, кажи нещо. Няма коментар за Пловдив. Достатъчно го пообиколихме, разбрахме за какво става на въпрос. Не е толкова интересен града. Не дете да се лъжете да идвате. Може би в Стария град е по-интересно, но в Новия град не е чак толкова. Къде се намира Стария град? На някъде. Натам. Направо вдясно и по мост и горе. Нали, че избра подходящо място за клип. Точно тук моста е много важен. Марица. Много е важен. Още не сте Марица, малко по-нагоре. Как се чувствате в този прекрасен град? Не, много добре. Особено като сети къде е колата. 10 км от тук. Хареса ли ви града? Не. Може би за третото ми идване ще знам кое къде е. И може би ще се оправя по-бързо, отколкото сега. Днешния ден. Специално. Да, на баба, не баба, не де на малко баба. Сега само мен ли ще ме снимаш? Аз съм толкова интересен. Сега ти си с мен, кой да снимам? Аз съм толкова интересен, какво така? Това е въпрос, сега ще отговорим. Хареса ли ви панаира? Да, малко кратко, но беше хубаво. Снима ръката си снима мене. Марица. Дали не е мръсно, а? Гледай какво става. Дали не е кочен, а? Кенеф. Добре, я ръка, бе. Да. Айде, смисъл. Мачни действия. Но все пак има достатъчно дискотеки, като за този град. Достатъчно за да не е. Прекалено много бих казала. Колко повече, толкова по-хубаво. Виж, мази. Направи малко реклама. Къде сме ходили? Тук присъствахме. Тук присъствахме. Това е закрития мост, така ли? Да. Да. Ужасно е, като метро е. Закрития мост, отдолу има река. Коя ръка? Марица. Да кажем. Да, кажем. Научихме я вече. Да. Въртиха ни. Няколко пъти стабилно. Да. Ще снимаме няколко кръгови. Все пак да докажем, че градът се състои само от кръгове. По пътя за София ще снимам и кръговите. Да. Това тук наподобява като София и Виница. Това нещо това. Да. Това е Пловдивски елит. Сега къде излизаме? Края на моста. Сега излизаме на главната улица на... Genius. Сега, в момента, слизаме към Пловдивския булевард Витоша. Това беше Пловдивския Илиенци, Пловдивския булевард Витоша. Ако не знаете. Демек всичко опира, че Пловдив е копиран от София. Whatever.
Ами джамия си има. Няма, да. В София. Едно сме на халите. Мгм. Ти се превижда. Нещо такова. Измори ли се? Не. Да се поразкъся малко за пред камерата. Бе, стига бе, стига. Не, по-хубаво снимки да правиш колкото клип. Сега ти си тук, кажи нещо за заключение. Като цяло, интересен град, но скучен. Обърни към камерата, сега кажи чао. Чао.